Здравейте, уважаеми приятели! Днес в Фолклорна трапеза ще говорим за трапезата на Благовещение. Празникът се отбелязва на 25 март. Благовещение, известен у нас и като Благоец и Благовец, е един от най-големите и почитани християнски празници, който се празнува още от 7 век, не само от източно-православната, но и от римокатолическата църква. Това е денят, в който Дева Мария разбира, че е заченала син, който ще се казва Иисус и ще бъде почитан от целия народ. На Благовещение не е разрешено извършването на всякакви домакински дейности, стига те да не са наложителни. Изключение прави единствено готвенето, защото на всеки християнски празник трябва да има и празнична трапеза. Именно на нея ще поставим акцент този път, но след ето тази първа за днес автентична песен. Веднага след нея очаквайте и първата пролетна рецепта в това 4 за март издание на Фолклорна трапеза. Идва славея, идва айно. Първото, което трябва да уточня, е, че по време на строгия 50-дневен великденски пост, единствено на Благовещение и на Цветница се разрешава на трапезата да има риба. И то само ако 25 март не влиза в Страстната седмица. Тържествената трапеза за Благовещение е постна, но доста богата. За пръв път се поднасят пресни зелени растения – лапът, коприва или киселец, за да потече в тялото на човека нова кръв. Задължително се приготвя риба, печена или варена, което означава, че може да се хапват и всякакви морски дарове. На някои места в България има традиция да се варят речни раци. Както на много от другите християнски празници, на Благовещение се правят различни питки, но освен тях се приготвят и лучник и баници. Заедно с тези вкусотии на светлия пролетен празник може да се пие и вино. И така, първото, което ще направим днес, е да се хванем за зелено. Вижте как в хисарското село Старо Железаре готвят каша с коприва. Рецептата ще ни покаже госпожа Васила Атанасова.
Уважаеми зрители на Фолклорна трапеза, сега ще имате възможност да видите едно от пролетните ястия на село Старо Железаре. Нарича се копривена каша и основната съставка е, както се подразбира, коприва. Прясна коприва, нали? Да, прясна коприва. До мен е Васила Атанасова, която ще представи рецептата. Нека първо да кажете какви продукти още ще включва тя. Първият продукт е, това е това, копривата, както казахте вие, първото от пролетните ястия, които правим в Старо Железаре и най-вече по време на пости. След това ползваме лук, сол, червен пипер и брашънце. Това грамаж за една порция ли или не, за две? Това, за колко? Това е грамаж за две порции. Копривата откъде я набрахте? Копривата си отглеждам в къщи. В двора си отглеждам, на две места я отглеждам. Едната на сянка, другата, където имам хубаво местенци. Режа си от копривата, после си я поливам и продължавам така. Използвам копривата. Пролетно време тя се използва за прочистването на кръвта. Пролетно време си правя чай от копривата и на есента през месец септември пак си правя чай от коприва. А сушите ли за зима? За зимата е суша, защото едното от внучетата ми има анемия и копривата много си ползва при анемия. Тя съдържа голямо количество желязо, доколкото знам. Така, поддържа желязо и затова е много подходяща. Но също и сушената коприва на зимата, когато я ползвам, тя също се попарва. И тази се попарва сега и сушената и тя се попарва. Сега първото, което трябва да направим, какво е да я попарим? Първото, което трябва да направим, да я почистим и да я попарим. След като я попарим, се нарязва на ситничко и тогава вече започваме цялата процедура по копривната каша. Добре. Пари ли? Копривата пари много и затова бирея с ръкавици я бира. По-младите връхчетата? Да, по-младите връхчета и другата и тя става. Гледам да няма отдръжките, да няма много. Ето така, попарваме, след това водата е завряла, слагаме да се попари, след това я нарязвам на ситничко, слагам лукчето, слагам малко водичка да поври, слагам брашънцето, след това червения пипер слагам и накрая брашънцето, бъркам и след това да ви е сладко. Какви други зеленолистни зеленчуци ползвате тук в Старо Железаре? Какво най-често готвите? Старо Железаре ползваме, както ги ползваме сега. Например, ползваме лапаника и той леко се попарва и слагаме и киселик, за да може киселика също си го отглеждаме в киселец. Киселик, че е по-киселко. Слагаме тихо, набързо. И киселик правим, лапаника го правим на чорба, му казваме ние, с ориз и го правим с ориз на гъсто и след това с кисело млекце. И много вкусен. Копривена чорба правите ли също? Копривена също, копривена. Да, правим си и копривена. Каква е рецептата за нея? За нея също копривата си я попарваме, слагаме си и морковче, слагаме си и лук, морковче, попарваме копривата, слагаме копривата вътре, след това ориза, застройваме си и готово. По-младичките по-бързо пипат, ние вече по-възрастните. Справяте се. Справяме се горе-долу. Като си кажат децата, че ще си дойдат, малко по-рано започваме. Да. Пък и те ни помагат. Нали? Ето така, готови сме. Сега я слагаме да се попари. Ето, попарваме. Колко време трябва? Ами, зависимост от силата на котлона. Ама повечко трябва да се попари. Тук сол се слага? Не, сол не се слага. Сол слагам солта, когато сега почвам да лука да си нарежа.
Докато копривата се попари, аз си нарязвам лука. Какви други пролетни ястия правите тук? Постни. Ето фасула го правим така на фасул на гъсто, правим фасул с зели, правим, казваме му, зели на калпаци правим един, но то с ориса прави, само че зелито е по-наедро нарязано, докато другото зели си го накълцваме на ситничко, а това е по-наедро нарязано и става хубаво ядене постно. Също зели с ориз правим, на, както това го видяхте тук с мисо, само че без мисо го правим. Сърми, лозови сърми, приготвили сме си лозови листа рано на пролет и правим и лозови сърми правим. И от лапаник правим сърми, като си го попарим, но от лапаника много леко се попарва, защото то се къса да се скъса. Вбиването, да. И зеливи сърми, това са почти постните ядене, които. Тая клинчурба, дето я правят старите хора, но ние по-младите. А опитвате ли от съвременната кухня да правите рецепти, такива модерни? Опитваме, даже гледаме това предаване, редовно си го гледаме. Ето, лука не е готов. Учите и от телевизията? Да, учим и от телевизията. Вие младите правите само от телевизията. А то ние си правим и стари наши ястия, каквито си ги знаем. Оризова чурбичка си правим. Нарязваме си морковчета, нарязваме си лук вътре, сложим си ориза, след това си направим кавармата, също става хубава супичка. Дали е попарена вече копривата? Поумекнала ли? Поумекнала. Може ли да се вади? Може. Слагаме си олиото. Минаваме към втория етап от рецептата. Слагаме си лука и мъничко сол да умекне. И слагам мъничко, една-две лъжички водичка, малко да поврят, заедно с лука. Така. Да умекне по-лесно лука. И да не се случи някой път, когато се залиши готвачката, да пригори лука. Нали разбирате? Активно трябва да се бърка, клона е силен. Не много активно, то сега като съм сложила водичка, не се бърка толкова активно. През това време, ако имам настроение, може да си попея малко, да ми се махнат малко. Добре, аз съм готова да слушам. Коя песен ще чуем? Сега. Хайде, хайде. То пред телевизия не се пее много. Сега слагам брашенцето. Всъщност то ще сгъсти и ще направи кашата, за която да, говорим. Ще сгъсти, да. Трябва да кажем, че тук всички продукти са домашни. Да, и копривата, и лука, че и червения пипер. И всичко си от градината, само брашното, червения пипер. Произвеждаме си го ние.
знаем си всичките тънкости, колко да го държим на слънце, за да се изпече хубаво, колко да е изпечен, за да може да се урони и да стане хубав, иначе става на топчици. Колко време се суши пипера? Зависимост от слънцето. Ако е по-топло слънцето, за 1-2 дена е готов, прибираме си го и на есента. А по някой път, ако намерим майстор да ни го смеля веднага, веднага го носим още рунлив и става хубав. А иначе в домашни условия как го смелате? По-преди в домашни го чукахме с специални ни такива, казвам им, кутилчета. И специално с тия кутилчета си го чукаме и си го присяваме, си го пресичи. А сега вече при тия условия по-лесно става. Как се разбира кога е готово? Ето. И така, като го подушиш, то по-друг такова. На наготвен. Да. Слагаме сега и копривката. Настъпи моментът да, за нея. Да. А когато я правим с сълнинки и слагаме вече водичка. Ето, това е копривката. Ако искаш да стане вкусничка и сега по съвременния начин, но аз я правя както някога баба е правила, сложим си малко черно пиперче, ако обичате съпруга ви и вие ако обичате, слагате малко червено пиперче, може да сложите малко кимионче и става чудесно. Сирене върви ли с тази каша? Върви. А с сланинки най-хубаво. А яйца? Това е по най-старовремския. А сега си я правя, разбивам си едно яйчице и слагам вътре, готово. Тоест, при нашата камера показахте най-стария вариант, да, на тази рецепта. Най-стария вариант на копривата. Днес, сега, който иска, може да добавя продукти. Да, да. Сега ви казах, кимионче можеш, още медичко, медичко ще иска, даже и още малко ще иска медичко. Колко гъста трябва да стане в принцип? Ми като кашечка, да. Като кашечка. А когато правите като да за супичка, по-рядичко, водичка. Бързо става тази рецепта, да, наистина. Лека е. Лекичка и оставим така, че вода няма повече, ще оставим така. Може с наклон към камерата, за да, да видите зрителите. Ето. Тя ще се сгъсти и след това малко ще се сгъсти. Ето тук има една купичка, в която ще ви помоля да сипете от купривената каша, за да видят и нашите зрители гъстотата. Наистина изглежда много добре и уха е много приятно. Ще ви помоля сега да сипете ето в тази купичка една порция. Заповядайте тук. И за да видят и зрителите с каква гъстота е, как изглежда. Доволна ли сте от резултата? Да. Аз благодаря много за тази старинна рецепта, която показахте на нашите зрители. Важно е да се помнят традициите и да се показват на младите. Живот и здраве ви желая и продължавайте да пеете в състава за автентичен фолклор, да посещавате различни фестивали, помнете старите песни и старите рецепти. Благодаря много и аз. Уважаеми зрители, ако искате да си направите тази рецепта в дома си, сега е момента да запишете необходимите продукти за нея. Копривена каша. Необходими продукти. Коприва 500 грама. Лук 1 глава. Брашно 3 супени лъжици. Червен пипер 1 супена лъжица. Олио 30 грама. Вода 200 мл. Yeah.
Фулклорна трапеза продължава със следващата рецепта, подходяща за трапезата на Благовещение. Тя е заснета в град Априлци и в нея участват госпожа Мария Николова и нейните внуци Цвети и Петър. Предлагаме ви да видите сега как в красивия балкански град под връх Марагедик правят лучник. Уважаеми зрители, намираме се в град Априлци, където любезните ни домакини Мария Николкова, нейния внук Петър и Цвети, която учи в средно училище Васил Левски, ще ни покажат как се прави лучник. Всъщност Леля Мария ще бъде майсторката, а Цвети и Петър нейните помощници. Здравейте, благодарим за гостоприемството. Кажете ни първо какви са продуктите. Ами 1 кг брашно, половин литър вода с половин купче мая, 2 лъжици кисело мляко, 2 лъжици олио и 1 лъжичка сол. Замесваме тесто меко, делим го на две части и го оставяме да в таса повече от 3-4 часа трябва да в таса при тесто. И тогава вече го точим, слагаме плънката и навиваме лучника. Ами добре, да започваме тогава. Две лъжици олио. Тук става и... Ето. Две лъжици олио. А, така. Една малка лъжичка сол. Ето. И откъде знаете тази рецепта? Тази рецепта я знае от моята майка. И отдавна правя. Аз и баници, и лучници, всичко правя. Все от майка съм ги научила. Ще разтворим. Хладка вода. Хладка вода. Той вече не трябва. Казахте, че доста време трябва да престои тестото. На топло ли? На... Не, в хладилникът го държа. Вечер като го замеся и сутрин вече мога да го правя в хладилникът го държа. То се втасва. Е, за лучника е тъй, а за баницата по-малко. Ами вие сте майстор. Като лучник, с какъв лук се прави? Лучникът го правим с праслук, поне 4 глави праслук и на глава обикновен червен лук. И две чаши смлени орехи. Копър, чепипер. Ето това е значението. Малко по-нетрадиционна плънка. Аз тъс плънка си знае да се прави. Казвам нетрадиционна, защото в други краища на България пък друго слагат и това е интересно за нашите зрители. Да, слагат ориз, някои картофи. Не слава, аз те се го знае. Искам малко да ви го свие и ще ви дам да мести. Петър гледа много интересно. Той помагаш ли друг път на баба? Трябва. Участваш и в групата за фолклорни песни. Харесва ти? Доста. От колко време пееш? Ами от първи клас, това значи около 4-5 години. А като пораснеш, какъв искаш да станеш? Певец. Пожелавам ти да се сбъднат, да реализираш мечтите си. Айде. Слагай брашно да не лепни по ръци. Има ли някаква специфична технология при самото месене? Как трябва да се хваща тестото, за да се оформи добре? Ами, аз го бия 50 пъти на масата, тъй като се пооформи тестото и го тупам на масата 50 пъти. Да стане по-рехаво. Личи си, че Цвети е пипала тесто? Да. Какво си меси? Ми, кори за баница, питка съм правила. Вижда се, че имаш познания.
има кой да, да приеме традициите. Ще го тупаме. А сега ли? Повека, ти не си питала. Винаги има първи път. Предполагам, че това стане много вкусен лучник, защото много хора влагат добрата си енергия в него. Тестото. Карай с това, бабо, с дланите на ръцете. Не с пръстите. Айде. Дай сега да го тупаме. Да свий го. Още малко тя топка. Да, ще го оформя и ще го тупам. Трудно ли беше, Пет? Да. Като за първи път? Добре. Това е всичко. Тестото е готово. Срязваме го на две. На две топки, всяка една в плик с олио маличко отгоре. Защо олио с нея? Да не лепи. Да, да му е лесно после да го извадя от плика. Това е всичкото. И го чакаме да втаса и да слагаме плънката и да го навиваме. Добре, ще изчакаме. Уважаеми зрители, вече сме в втората част при приготвянето на лучника. С Леля Мария, Цвети и внукът на Леля Мария, Петър. Тестото вече е втасало. Както виждате, все още е в найлоновите тъбички, както беше сложено в хладилника. Сега какво предстои от тук нататък? От тук нататък трябва да нарежем 4 глави прас лук на ситно и на глава обикновен лук. Запържваме с малко вода, даже го затушаваме. И после изсипваме орехите и това е плънката, точим тестото, нареждаме. Разбрах, че Цвети ще реже лука. Да, ами Цвети ще го нарежеш. Добре, а междувременно? Аз ще почвам да пържа. Почвам да пържа тя като реже. И на котлона. Слагаме щипка сол. Омекване и така хубаво да се позапържи. До омекване. Да омекне малко и... Петър, я кажи, баба каза, че от това тесто ти прави мекици. Вкусни ли са? Доста вкусни. Какво друго харесваш от бабините гозби? Ами, много харесвам пълнените чушки. Много хубаво ги прави тя. Харесвам леща, кюфтенца. Доста работи харесвам, защото готвя много добре. Участвал ли си с групата на различни фестивали и на конкурси? Да, на много. И тази година ще бъдем в София и в Пловдив за два
по-скоро един конкурс и едно телевизионно предаване. Пожелавам ви успех. Мерси. Вече е готова плънката. Смесвам с орехите и почваме да точим. Продължаваме с третия етап, уважаеми зрители, при приготвянето на лучника. Както виждате, вече сме си подготвили мястото, където Леля Мария ще точи. Започвам. Завържам го от нейлоновата турбичка. Дай ми е брашно. По-тънка или по-дебела трябва да е кората? Тънка. Колкото си може, по-тънка трябва да е кората. Ще повече не позволява, позволява масата. Сега мажем питата с малко олио. И слагаме от плънката. Разтиламе плънката навсякъде. Почваме да навиваме. Айде, усуквайте сега. Ще ми помагате? Айде, усуквай насам, аз ще усуквам насам. Май трудно за сам човек да я направи. Ами, ние я правим, аз я правя. Чакай да махнем само малко брашно. Ай, така да стане. Сребрата да опърни. Усуквайки трябва и да се изтегля, така? Изтегля средата. Сега навиваме. Почваме от средата. И кажем, че тавичката е подмазана. Подмазана с олио от тавата. Понеже е много втасало и то... Това е. По същия начин, уважаеми зрители, ще приготвим и втората кора. Уважаеми зрители, сега продължаваме с нещо много интересно. Сега Леля Мария ще научи цвети как точно се точи, как правилно се точи. Цвети взема чилката, ще сложим малко брашно, където да сложим, даже повече и отдолу, навсякъде и отгоре. Айде цвети сега, към теб, напред, назад, така. Сега. Спри малко, обърни точилката, така. Сега наобратно, ето, пошло те. Само като вземе да лепи, точилката ще слагаме брашно. Натискай, натискай, да може да се измича, да става тънко. Кората да е тънка. А, така. Натискай, не бой се, няма да се залепи. Ще сложим плънката. Слагайте с малко. Стига. Айде, разтегли го на вред. По краят. Краечето. Те. Сега почваме от тази страна. Завиваш. От другата взимаш. Спри тук. Почваш от тук. А, така. Ух.
Това е за утрената стена. Дайте е малко, да не е толкова. Да, да не има въздух. Айде, сега почваме да усукваме. Дърпай към нататък, към петък. Айде. Стига. Сега ще почнеш от тук на тъй. Айде. Давай сега нататък и отпочваш. Цвети, как беше? Ми, добре. Лесно е. Лесно ти се става. Да. Сега. Да се почистим масата и продължаваме с третата битка. Ами, айде, почваме да завиваме. Завивай, завивай. Ама е те да, да дигаш, да може да има въздух. А, така. Айде, а, така. Не. Така. Айде, сега почваме да въртим. Ти върти на едната, аз на другата страна. Чакай. Средата да изтегнем. Искам сега да почнеш да се даде, така. Изтегля, изтегля, изтегля. Да мъчим да го съединим тук. Ами това е. Стана прекрасно. Сега предстои вече да я опечем. На колко градуса и колко минути? 80 градуса, 30 минути. Предварително. Предварително загрята фурна. Добре, уважаеми зрители, направете и вие в къщи този лучник, но преди това си запишете рецептата, за да знаете как. Лучник. Необходими продукти. За тестото. Брашно 1 кг. Вода 500 мл. Олио 2 супени лъжици. Кисело мляко 2 супени лъжици. Яйца 2 броя. Сол 1 чайна лъжичка. За плънката. Праслук 4 броя, кромит лук 1 брой, орехи 2 чайни чаши, олио 1 кафена чашка, червен пипер 1 чайна лъжичка, черен пипер 1 чайна лъжичка, копър 1 супена лъжица. Рекайде, гранци, баници, леле и бошари.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Кисария. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, Община Кисария, Народно читалище Иван Вазов под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАЛ. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Уважаеми телевизионни приятели! За днес ви обещах единствено рецепти, подходящи за трапезата на Благовещение. До тук видяхме две рецепти – каша с коприва и лучник. Сега е време и за постно ястие с ориз, киселец и лапът. Екипът ни засне рецептата в село Старосел. Благодарим на майсторката на ястието, госпожа Александра Господарска. Вижте! Уважаеми зрители на фолклорна трапеза, предстои да ви срещна с госпожа Александра Господарска от село Старосел, която ще приготви една от характерните пролетни гозби на селото. Ще използва ориз, киселец и лападец, но и лук пресен и стар лук. Какво можем да кажем на нашите зрители за това ястие още? Това ястие се приготвя предимно за Великден. Това ми е останало спомен от детските ми години. За Великден майка ми изшета къщата, прозорците, полда изтърка с четка и смени всички чершафи по земята, черги, където има. Това си го държи специално и си го слага само за празниците за Великдена. И през другото време, като мини празника, тя си ги прибира нещата и ми се е врязло в съзнанието, че винаги приготвяше това ядене пролетно с киселец, лападец и агнешко задължително. Сега още е рано и не сме заклали агнето и зато ще го направим постничко. Първо време ми лука, стария лук, слага се стар лук. Задължително и една по-голяма главичка, така стар лук. Ще се запържва ли? Да. Да сложа ли тигана на котлона? Няколко лъжици. Ориза обича мазнинката и понеже пък и няма месълце, трябва да сложим мазнинка. Така. Нарязваме стария лук. През това време сме си приготвили, измили сме добре, набрали сме си киселец от градината, лападец. Това е типично за пролетта, нали, зеленилката. Организма трябва да си хапне зеленичко. И сме го измили добре. Нарязали сме го на ситничко.
киселица и лападица. Предварително не се обработва, да се попарва, да се задушава, не? Не, когато попарва се лападица, само когато е по-стар. Но аз съм избрала по-младичък и не го попарвам, да му изгубя витамините. И така. Избрала съм по-свеж, по-млад. Освен лападец и киселица, какви други от така наречените зеленолистни зеленчуци използвате тук? Ами спанак. Куприва имате ли? Куприва имам и в двора също. И куприва в дворчето сме си посяли. И спанак. Всичко дещо е зелено. Всичко това е от градината. Всичко е био. Слагам и ориза. Още преди да започнете да готвите, забелязах колана, който стои на кръста ви. Колко е стар той? От какво е изработен? Той е 100 годишен, но имах още по-стар. Изработен е от специални маниста. И е 100 годишен е колана. Как са я правили тези колани? Ами шиели са ги. Просто манистинци по манистинци са ги шиели и са го съчинявали според вкуса на жената. Трябва да кажа на зрителите, че е съвършено изработен и наистина са много, много древни тези маниста. Това е... да го направиш, не знам какво търпение трябва да има, за да го направиш това нещо. Само за по вашия край ли са характерни тези колани? Ми, аз поне не съм видяла, като ходим насам и натам. Значи, трябва да са само за нашия край. Не съм виждала така. Всяка жена ли е имала такъв колан? Всяка жена ли е имала? Ми, почти във всяко семейство, но вече се изгубиха и... рядко се срещат, дори не можеш да намериш. Характерни за моминската носия ли са или за невестинската, за, да, за по-възрастни, да, жени? Да. Кои са ги носили на времето? Ами, предимно младите момичета, да. Този изгубен по-стар колан, той на кого е бил и как е изглеждал? Той по същия начин, само че това му беше кожа. Отдолу му беше кожено и беше още по-автентичен. А основата на този каква е? Тя е съвсем съвремен. Плат. Плат. А он я беше от кожа. Откъде са доставяли манистата? Знаете ли малко повече за това? Не знам, това не знам, не мога да кажа. Ореза трябва леко да се запържи. И съвсем маничко това овалвамите в тегана. И след това сипваме топлата водичка. При това слагаме джоджин малко, солчица. И го слагаме в тавичката. И оттам във фурната да се пече. А може ли да стане без печене или трябва? А може и с варени да стане, без да се пече, може и да го сварим. Но вероятно печене е по-вкусен. Но... Реза. Пък и ако има и масълце, и агнешко месце, още по-вкусно става. До какъв етап е приготвянето на тази рецепта? И така, горе-долу да умекне зеленчука, не се пържи много, да ни излезат витамините и това вече е готово. Сега вероятно следва овкусяването? Да, сега следва. Солчица не сложим. Джоджин. Сипваме го в тавичката. Ухае на зелено. Да, да, пролет направо ухае зеленилката. Ще добавите водата. Водичката и е готово да го изпечем във фурната.
пролетната гозба. Там се наблюдава, вероятно, докато риза е напълно готов и това е всичко. Да, да. Много лесно, много бързо. Великденска. Почти. За колко купи топла вода сложихте? Една към три. Една купичка ориз и три купички вода. А сега следва изпечането. Да. Уважаеми зрители, ще ви покажем готовото ястие веднага, щом то стане. Ориз с киселец и лападец, приготвен от Александра Господарска. Ето така изглежда завършена рецептата. Ще ви помоля да сипете малко в чинията, за да видим как изглежда вече готовата порция. Сгъстил се ориза. И уха е наистина пролетно, на зелено. Благодаря ви, госпожо Господарска, за това, което показахте на нашите зрители. Живот и здраве ви желая и да приготвяте още такива хубави рецепти. До нови срещи! Благодаря. Уважаеми зрители, време е да запишете продуктите за тази рецепта. В края на днешната ни среща бих искала да ви благодаря за интереса ви към фолклорна трапеза и да ви пожелая хубава седмица, приятели! И не забравяйте, според народните представи на Благовещение идват прелетните птици. Народните поверия гласят още, че на този ден всеки трябва да излиза от къщи нахранен и с пари в джоба. Та ако го закука куковица, да бъде здрав, сит и имотен през цялата година. На Благовещение имен ден празнуват Благовест, Благовеста, Благой, Благо, Блага, Евелина, Евангелина. Тях поздравяваме днес с последното музикално изпълнение. Вижте го и ни очаквайте отново след 7 дни. До тогава!